видяхме нападение на терористична атака от гръцкия бог Силан. Той нападна странстващия човек, който се върши в кампиона, който вкарваше храна в Охрид. Но за жалост Силан реши да направи терористическа атака с това, което може би ще обявим война на него. Не, шегувам се. Но както виждате, ето го там, ако Дейвид не знае. Репортаж няма снимка около мене, но като го гледате ще има снимка. Който с гръцкия бог разруши с неговите сили. Да, Машкар. Така че да, довиждане Охрид, ще се видим в следващите новини.